можем да зачитим на господин Балтазиев 12 гласа за. С опита и знанието, което натрупах в последните години, вече пети мандат като общински съветник и трети като председател на общинския съвет, ще дам цялата си енергия и сила, за да може резултатите в община Камено да продължат да се случват все повече и все повече.